Може би сте видяли предното ми видео, в което се панирах заради една пъпка, която ми излезе на челото. И то защото имам снимки и трябва винаги да изглеждам добре и такива пъпки просто са голям проблем за мен. Та ако има и други хора, които се паникьосват, защото им е излязла пъпка, имам решението за вас. И това са пачовете на Гарние, които изглеждат по този начин. Това, което много ме впечатли, е, че не трябва да чакам да дойде уикенда, за да мога да си сложа този пач, а мога да си го сложа рано сутринта, примерно преди да изляза, и те са безцветни и не се забелязват. Тоест, слагам си го, трябва да минат 8 часа, за да може да има действие върху пъпката. И след това, когато се прибера и вече си мия лицето и така нататък, махам пача, нямам пъпка, а цялата течност и гной е върху самия пач. Но никога не стискайте пъпките си. Преди съм го правила, ставам на дупки и се замърсява. Супер вредно е. Затова това е вашия най-добър приятел. Благодарете ми после!